чошки? А, да, упрек. Да, който. У него пришел. Да, на сам. Някой. Айде. Никакви физически контакти освен най-клюва. Това е основното правило. То се е основната трилка. Сам. Не, да го виж. Не, тези центъра на трена просто видим по пътя, не е да съм мокрим от сега. А. Имам 6 годишна кайсева. Мако, ще укръсим тук поинта А. Поинта, поинта А тук. Тук ще бъде поинта А. Поинта. Денко, ще включим и флаговете. Има ли някой, който няма станция? Трима ще отидем за флага. 6 човека трябва да направите 10 пункта. На 7 до A-point, оставяте 5-ма на A-point, вие отивате в центъра и се разпънете леко надясно. Чакай. Ударен! Ударен! Все още и наш. Колко стана времето? Той сега шампион. Давай! Давай! Ударен! Ударен! Кефе, днеска ни пропуска мъртвил. Не мога да мръдна. Видя ли го къде? Давай, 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 давай. Бъди на хълмчето, вляво, вляво, вляво. Натиснете го отдясно.
спрямо малко. Ударен! Мога да го смятай колко е залепно.